எத்தனை சிச்சுக்கியாஸ் அந்த ஓஃப் இதுக்க பிரமேன இல்லம் பிரதேசம் together Если они струивы, вот рейсов на один наш приятный Росен. А кусок мунтана можно будет узнать. И всегда. Это покажем. И двум. Это мина. Специально дизайна прямой. Можно го купирате в глобата и в пенсия, но я специально проявила на такова. Може да се купи за същия моят скин, знаете ли за колко? За колко? За 1 евро. Ама името се вижда сега, хората могат да го купират. Името му е оригинално. Добре, сега ние строиме къща, аз главно съм измислил един парнат. Да, имам няколко работни плоти, сега ще ги дам. Смисъл. Малко обичам да играя Майнкрафт. И да строя. И това сега. И правим идеята, да те да си измисля от един час. Аз съм да им ги правим. Аз ще направим врати. Какво ще направиш? Врати. Окей. Готов. Тази къща е специална поръчка от Росен до мен, но викнах малко помощ. Защото ми трябваше помощничка. Е тук можеш да направим. Е тук нещо да има. Е така ще е по-добре. Все едно има килимче всъщност. Много яко ще стане. Аз имам с тия къща. Изчакай, ще го направя. Е тук все едно е бъгнал, гледаш. Не бъдам се едно. Чакай, ето да е. Все едно е бъгнал, ще пи... Това е дълго стюк. Кажем на Росен... Аз съм само Росен, но седихме едно дърво, гледай сега как е бъгнал. Без почва. И после... И после може ще кажем ония бък с водата. Да покажем. Може да кажем, че ония ни е ограбил честовете. Има един, който си е купил там някакъв пропуск за админ, нещо такова ли, не знам. И той идваше и ни убива постоянно с Росен и той махна Ресен изведнъж и Росен го служи и спря PvP-то. Той ни спаси. Така казвам. Също аз нямам как за жалост, но аз не искам. Но съм добър миньор и знам винаги кога ще дойда пещерите и кога винаги до мен има. Аз искам да оцеляваме в един друг сервер, но на Росен му лагваше и ми каза този. Аз го знам, но не играх не. А така, виж той бита отдолу. Как як се получи. Аз сега направих нещо колко с теб. Дяко ли? Да, хубаво се получава. Пребиване! Дърво, чупи се! Чупа се, ето. Сърваса с едно чуп, е такова, чупиш дърво и само викаш чупи се и той да вика, добре, ти договаря. Аз не говоря с мои млад падлани. Ако говореха дървесето. Ако говореха, до сега съм Джон Сина, говорещият с дървето. Аз отивам да покажа на хората бъгът с водата. О, с водата? Това се постанава, където това пак се оправило. Аз па цялото го изкупах. О, той си е направил такова. Той си е направил такова. Арес. И това и махнал бъгът. Са не такова като преди. Защо забравя дъжд? Идвай да не измръзнем.
Но он живет в Майнкрафте. Пробивание! Сега вече съм в пещерата. Аз измислих това с емералдите и ориани. И тук аз съм измислил тази идея. Всичко. Да не е много материално. Аз се кача на третия етаж. Значи си. Спрядава ли? Пребивание. Да знае как ти се чу гласа. Гласа ти се чу. Ще чуеш да клипа как ти се чу гласа. Само запецва. И хора, мисля това да бъде видеото. Ние бяхме... Аз бях до Вов. Добре, то и го снима, но аз го... Но... И това беше за днес, гледайте и втора част. Да, много ви е харесало. Ако не ви е харесало, го харесайте. Ако не... Ако ви е харесало, го харесайте. Добре, и чао!